го е, тук е някъде 1 метър. Тук трябва да сме, по правилото за 2 см, трябва да сме на 40. Тоест го копая докато не стане 40. Сега 39, още малко трябва да се вземе. Сега, нещо важно да не пропуснем. Ние ще го насипваме отдолу с малко чакъв пясък и заради това трябва още малко да го направя по-дълбоко. За да може след като го насипем вече да е 40. Да. Затова ще вземем още. Надолу ще слезем. По-малко. Тая мотика обаче, дето съм я вземал, е най-калпавата мотика, която може да съществува. Имам чувство, че всеки момент ще я щупя. Така е. Аз я взех нея, защото те я поизцапаха с бетон. Ползваха я и тя стана на нищо, ама тя и по принцип не става. Тя гледам. Сигурно ми е набор. Може и да е по-стара от мене. Ти стара ли? Не се имам за стара, ама. Така, гледам къде сме. ,43 и половина. И още малко ще трябва да добавим 42 и половина. Обаче ми стана топло. Сложим той. Качвай го там, че тук да не го съборял пепела. Тук е малко дължено нещо. Става. С тая камениновата тръба, какво ще се прави? Ще се чупи и ще се маха. И стърчи. Дари, на какво дари? Нещо са подлагали под тръбата. Някакви камънаци. Или тухли. Не знам какво са слагали, ама тук отдолу вече е твърдо. Значи тук е нивото на тръбата. Старото. Те камениновите са малко по-дебели. Малко по-големи и свръзките им са много големи. Това му е свръзката. Къде се отчупила. Тя е широка, голяма. Свръзката и тук влиза другата. И се зациментирала. Какво знаеш за камениновите тръби? Нещо интересно има ли? Нищо интересно. Няма за в камениновите тръби. Освен, че се пукат лесно. Ето я свръзката, какво представлява. Нали? Те отвънка аз съм ги снимал, когато ги бях извадил. Ама снаждането е посредством тая връзка. Пълниш цимент, вкарваш, залепят са. И това е. Ама ако има някъде разместване,
примерно лягане в пода и т.н. много лесно се пукат. Защото са много твърди, като порцелан, нещо подобно на керамида и е малко огъване и се спуква и се пръска и край. И тръбата е спукана и почва да тече отдолу под пода, да прави влага. Още повече почва да се оляга мястото, къде тече и стават още повече проблеми. Тия бяха спукани на поне 4 места. Като ги вадих, те си личи. Дали е старо щупване или сега при ваденето. 4 имаше щупени места. И там са текли. В земята. Ама това е било много отдавна. Защото тая баня не е ползвана сигурно 20 години. Че вече влага няма. Тук е сухо, много сухо. За 20 годинки успял да изсъхне. Колкото и да е текло, колкото да е текло. Я, тук да махнем някои работи сега. Кабелче трябва да са мръдни. Те са работи. Идем насам. Да ги заривам. Ей с глупости. Така. Тук да си само пръс. После да си насипем. Ще ми стана студено. Раздвижи се да се стоплиш. На мен си ми стана горещо. Добро утро! На следващия ден за кратко постопирахме работата с канализацията, защото Ванко се разболя и сме до никъде там, а пък аз от може би 2 дни започнах да разчиствам лека по лека двора. Остава ето този кът, да видя къде ще покрием тези неща, какво ще се изхвърли, защото пак сме се затрупали. Изчистих вчера, даже до късно в нощи. Ето този кът тук, зад навеса. А днес ще се опитаме ето тези камъни тук да видим дали ще паснат на едно място, пак до навеса. До тук.
може да измисля нещо. Декорация на тези гуми. Преди време ги бях украсила като част от детския кът на децата. Ще видим дали ще успея с това и днес, защото трябва да се прибираме в града, за да се подготвяме лека по лека за учебната година. А междувременно се сетих, че може да покажа и ако си спомните шарените саксийки с многото мушкати. Реших да ги подновя, тъй като бяха доста старички. И преди време бяхме взели за двора ето тези огромни саксии, съндъци за цветя от Джъмбо. И просто си представях, че ще са за мушкатите, някак наредени в двора. Начупих клончета от мушкатите и ги набосках в тези саксии. Друго, което свършихме и то веднага след почивката, беше да се започне премахването на старото лозе. И Ванко изора част от градината. Ето тук, пък до година, живот и здраве, ще се заемем с обработката и на градината. За закупуването, може би, на още една оранжерия. Трябва да се окоси тревата. Аз правих ето тук и градинката. Остана и този кът ето тук, който пак е тревясал. И така, да видим сега ще успея ли да се справя с разчистването на онзи кът там до старата къща. Да, тук по первазите също трябва да се разчисти. Тук е що годе добре. И ето бутузките, които съм събрала от задната страна на навеса. А пак другата седмица, като се приберем отново тук, даже по-другата седмица, ще се подготвяме за рожден ден. Нямам търпение. Ще започна лека по лека подготовката и за декорацията на торта. Ще се опитам да снимам видеа, но ще бъдат качени в другият ми YouTube канал. Дано пък се получат фигурките. Скоро не съм правила фигурки за торта и вече ми сърбят ръцете. А пък нека сега да започваме Да започвам! Не започваме! Няма кой друг. Какво искаш? Не иска торта, да. Искаш торта да ядеш? Да. Ами няма торта сега да я. Ще направим едно кекче по-късно. Искаш ли? Да. Ще ми помагаш ли? Добре. А сега мама се захваща с разчистването тук. Нали? Да. Айде.
Цял ден почти това успях да свърша. Разчистено. Неприятно е. Даже и пътечка нова проправих. Може и по-добре. Да трябва да се оправи. Направих си кратка почивка, а Ванко ме изненада, въпреки че не се чувства много добре, реши, че май ще направи част поне, евентуално да довършим от кълдъръмената пътека покрай навеса. И съм щастлива, ще гледам да му съдействам доколкото е възможно, макар че вече доста съм уморена. Да се захващаме за работа? Между другото, преди време, нали, споменах за една пратка от Тему с найлона. Оказа се доста тънък и решихме по някакъв начин да го монтираме това нещо, защото този предишния найлон беше доста изгорял от слънцето и стана огромна дупка. Залепиха естествено с тиксо и вчера хванах макетното ножче, изрязах стария найлон и Ванко след това се зае с залепянето на новия найлон. С уж здраво лепило, с което залепихме басейна. Обаче найлонът е толкова тънък, че не искаше да се залепи за ето тази част тук на покривалото, или как да го нарека. Материала не е подходящ. Материала не е подходящ. Кой материал? Найлона? Винил, да. Да. Лепилото е винилово, а това е, да знам, градински найлон. Оказа се за градински найлон, да. Ето, всъщност вчера беше залепен. Не, кога го залепихме? Вчера, да. Вчера и днес го нагря слънцето и от тази част се отлепи, което означава, че пак ще играе тиксото, за да изкара по неизвестно време този найлон така. Аз вчера си се позаиграх тук с този сектор. Гумите още стоят. Ще трябва да се преместят, ама за сега тук си остават. Ако се чуете какъв е този кабел, на помпата за басейна е, който отново е поизтекал. И трябва да се чисти, но и той сега ще изчака, тъй като не сме много в кондиция. Ще се опитаме ето тук само да започнем пътечката, тъй като мястото е такова, че и тревата не е хубава, райграса, и постоянно, ако се наложи, когато имаме гости, нали, вдигаме найлона, защото става доста задушно под навеса от тия найлони и от покривата няма прозорец на покрива, така поне нещо да циркулира въздуха и влиза доста кал. Имаме късмета винаги, когато дойдат гости, да вали дъжд. Съответно, калта от тук е и вътре.
под навеса. Разкажи сега за кълдаръмчето. Не ти е първото кълдаръмче. Тук се учи. Кълдаръмчето го правим леко непрофесионално. Насипваме го с пръст отдолу. Няма да слагаме чакъл и пясък. Подреждаме общо взето тези камъни, за да стане що годе равно. Няма да е перфектно със сигурност, ама колкото да има пътека да се върви, за да не е в кълта. Всеки един камък трябва да го наместя на правилната дълбочина, защото нито са плочи, нито са някакви перфектни камъни, които се ползват за тая цел. И трябва да се дълбае за ниво на някой е по-плитко. Така че напасвам ги един по един. Първо подреждам да видя няколко, докъде вървят, как вървят, така че да се наместят един с друг. Ръбчета запълвам с по-малки помежду големите и вече оттам насетне в фугата вкарваме пръст и ще посеем малко тревна смеска отгоре, за да може да се хем да се коси, хем да не е кална пътека. Тук в тази част не може никога да се получи добре тревата, защото стряхата отгоре пази от дъжд, не може и много добре да се полива, защото пръскалките на поливната система съм ги настроил малко по-нататък, за да не мокрят постоянно стената и гредите на навеса. И тук вечно се явява сухо, така че по-добре да е каменна пътека. Тук там, ако има трева, добре дошла, да е по-красиво. И сега общо взето ще го поизравня, има много голям наклон навън, няма да го правя идеално на нивелир, трябва отново да бъде навън, но тук има тумбак, тук е много ниско, там е малко по-ниско, горе-долу трябва да го изравним, ползвам мастара и малкия нивелир. Правя си основата и оттам насетне почвам камък по камък да им намирам правилното място. Тъй като тук е по-ниско, ще започна с големи камъни, а по-плоските, по-тънките камъни ще ги оставя за горната част, за да се получи горе-долу изравнено. Това е. Да.